И здравейте всички, които ме гледате, аз съм Седен Домака и днес, както виждате, играя GTI 5. Обещанието си обещание, обещах ви да снимам и ето снимам на нея. И днес с мен е един мой приятел, Валката. Линк към канала ще му в описанието. И той ще играе GTI 5, ама на синглплеер, защото мултиплеер само ни мързи да влизаме. И да започваме да играем. Както видите, съм минал доста от играта, вече съм отключил Тревър, имам Франклин и Майкъл. И мисля сега да правим някакви луди глупости с Тревър, защото... 17% не съм много от играта. Да, аз съм минал 17% от играта. Чакайте малко да полегне Тревър, че до сега прави само глупости. Не съм прави секс. Окей, бе. И хора, така ставаме. Събуждаме се до някакъв мъж. Сега. Да. Не на шега. Чакайте, хора. Наистина ли се събуди до някакъв До някакъв мъж бяга, че. Чакай се. Как се вижда тази мизерница, бе? Нямам ли пищата тук да избегаме? Верно, не мога да излезам от къща, аз тук станах рубиня на това. Какъв е тоски не, бе? А, и е вратата за навън. Ей, хора, свободни сме. Така. Аре, бе, що не мога да скача моя... Гиде. Рон. Бомбон. И хора, мисля днеска в този клип, там да го намеря, да ходим на Fight School Даскало. Знам, че сега още е малко късно за Даскало, но мисля сега да ходим на Даскало за летене. Валката още не е отишъл до това ниво. Така, на една миля. Какъв смисъл на Даскало? Еми има Fight School за самолети, учи се да летиш. Ма ние то го изнесох с гумата. Некъв ми показа среден пръст. И аз го изнесох с колата. Чакайте, хора, че нещо се бъгна. Ето така вече по-добре. Сега да играем. Със сигурно... Мале! Хора, така се случва, защото сега в момента си разтварям картата, още не съм я разтворил добре, да знаете. Какво сега? И ми по-долу прозира. А, да, нали, на мен къде те представя. Така. Ай, втори път стана. Така. То направо ми изчезват предмети, бе. Ма, ние гахти разтварянето на картата, гахти чудото, вие познах. Ти ще играеш ли? Аз ли? Не. Аз играя. Окей, минавай мисли да стигнеш за самолетното летище. Мали! Леле, хората на клипа ще видят, бях във въздуха все едно. Леле, мале. Това беше много яко. Гледайте как се бъгва, бе. Да опреса. То никой не те гледа, мали. И такъв голям лак, шиба, мизерен не съм имал, когато снимах на Майнкрафт. Аз пък казах, че ще лага. Не бе, имам предвид, че отдолу земята ми се скрива. Аз не искам да се крие. Обичам земята. Така, хора, време е за нашето обучение. Не бе! Хора, влезнахме вътре в летището. Браточка, как се излиза? Ето така. И хора, ще паузирам за малко клипа да ходя до тоалетната и се връщам. И хора, върнах се. Време е наистина този път да вземем Fight School. Не можеш да летиш, бе. Моем. То никой не те гледа, па и да летиш. Мокни, бе, Валка. Мога да ти изрежем нещата, бе. Пращаш му клипа и ти е готов. Нищо няма да ти пращам. Всичко ще се вижда на живо сега. Пращай ми клипа и аз ти го изрежа, а там ти гафовете. Не, благодаря. Добре.
Чай, сега, аз не знам как се лети. И аз точно. Хора! Помогнете! А как се издигаме? Госпожо! Чао, живот! Хора, аз не знам как се лети. Ако някой знае как се лети, да ми напише в описанието на типа. И аз така не знам как се лети. Аз хеликоптера само мога да го издигам. А ти с... Аз със самолет имам предвид, бе. Я правя с shift. Таратанци. Не е така. Не знам с какво да пробвам. С shift. Пише 8 и 5. Не е F8, не е F8. Punch 8 to control, punch 5 to control. Разбрах го, хора, да знаете, че го разбрах. Аз съм велик. Разбрах вече кои числа. Сега да видим дали с 4 се издига. Нула! 7! С 5 се лети! Фу! Летя! Yay, I believe I can fly. I believe when the touch the sky. Опа, да не пее, че сега някой ще каже, че това е някакъв травести тук. Така. 18% съм минал от играта вече. Браво. Йей, вече разбра как се лети валка. Браво. Браво, мен. Така, сега. Другото. Мало е трудно на компютъра, но трудно е бат. С 8 и 5 от одния отстрани. На къде трябва да ходим? Простак съм. Хора, видяхте, прецаках се като кефте. Никакви думи нямам. Останах без думи. Пали надолу е самолет мизерен. Пускай си тъпите Джон Гали. Така. Приземявай се, бе. Приземи се, буклук. Приземи се, бетер. Така. Валка, оправям се. На къде се оправя? Успях. Така, хора. Хора, мисля това да заклипа, защото нямам повече. Изпълнихме 2, от другия път пак 2. От Flight School. И така, благодаря, че бяхте с мен. Абонирайте, дайте положителен вот за клипа и чао.